Ето и жена сега. Гледай какви цомби има. Некът моята скумрия да сказа гладене. Ама жена, ние бедни ли сме? Шо да не ти турим силиконката на тая кака тук, а? Абе, Ставри, ти си охрана в мола. Не си някаква охрана на някой бос. Какво си филмирал? Ще теглим кредит, ма. Може ли да си плоска като дъска и да не искаш да те оправим? А? Може ли да имаш стотинки под балата вместо ненки? Какви си тия пъпки, където ми викаш нянки? А? Ти си като дъска за сърф, ма. Кой да на морето ще объркам? Силната е газил валяха, толкова си плоска. Но ти имаш градите на баща ти, ма. Абе, изчезва ми от главата, бе, тапанар прост. Да не ти сложа една силиконова папка отзади. Хубаво, ма, добре. Излизам. Ама нещо от май страх от тебе. Да лапна малко въздух. Абе, трябваше да се изкъпаме. Шо, бе, мет? Няма такова. Седни на пейката. О, един маясъл имам. Не знам дали ще ми е удобно. Ай, бе, мет. Твоята скумрия. Фатма, слуша ли те? Ала, как няма да ми слуша тя на мен, бе? Батко, ако не слуша, ще играеш амара. Ти какво си мислиш? Ой, моята овца, качо ни слушала. Искам силикон да изложим. Да замяса на човек малко, не на дъска. Нище, бе. Ти чоко пара имаш да харчиш за фалшиви нянки, бе, батко. А ако искаш, дори да ме силикон, ще ти давам да мачкаш. Ти ще даваш някой лев, е. Ще турам силикон на тебе, мангал просто. Един по-дебел отзад не щеш ли, бе? Звеневай, батко. Де да ми биш. Ама слушай сега, ако да ти там, не. Ще казваш на твоята жена, ако не ти даваш да ти тургам силикони, аз няма да ти го тургам до вечеря. Това да знаеш, жената повече от хляба го обича. Ей, браво, бе, мемет. Много умен мангал излезе. Как бе, батко? Ти не щеш ли да ти наберем силикон в тези рекая? Чок ефтина ще ти го дам. Ма да не е някой буклук, бе. А? И повече от 100 ля ни давам. Чок веригот силикон ще намирвам, бе, батко. С очи ще виждаш. Ако не ти харесва, сега ми лед да ми влезе в стаята докато спа. Кокъл да ставам. Багер да ми погребва. Всичкото жена на света да иска да го плюща. Ама аз педераз да ставам. Мен да искам да ми плюща, ако не ти харесва силикона, я. Хубаво, бе, хубаво. Разбрах. Дърпай се. Дърпай да не те запукам. Ама, жена. Говорих с Мемет. Ще турим силикон втора ръка. Решено е. Тъй ли? Той, мой, това е. Айде, дърпам да лягам, защото съм уморен. Ще видим тая работа. Жена? Какво е това, бе? Нали искаш и силикон, бе, кавал? Мачкай си ги сега. Мемет го донесе сутринта. Беше намерил втора ръка и ти го инсталирахме. То не е лошо, бе. Знаех си, че от мен ще стане човек. Някой ден. Както виждате, приятели, Мемет и жената ме прицакаха да имам нянки. Ама не е толкова лошо. Ако ви харесват бай Ставри и кака Пенка, какво да направят папенки? Да харесат и да се абонират. Може да напишете един коментар, отиват ли ми тези нянки или не. И Фатма Гюл, хубава ли? Айде, със здраве, аз отивам да си мачкам новите ненки.